Силно вероятно е вече да си имал поне един осъзнат сън, а ако не, вече да наблюдаваш подобрение в припомнянето на сънищата си. Може би вече успяваш да си припомниш поне по един сън на вечер, а понякога и повече. И това е прекрасно. Но дали всичко това, което ти споделям, вече се е утвърдило в съзнанието ти? Или може би си забравил част от нещата? Днес ще проверя знанията ти за осъзнатото сънуване и дали наистина ти влизат в употреба. Ще проверя способността ти да правиш каквото е нужно, когато е нужно. Тънкостите по отношение на тези уроци и самото осъзнато сънуване са наистина много важни. Може да си мислиш, че си научил всичко, което е нужно, но всъщност едва след като навлезеш в тънкостите на психологията, наистина разбираш какво се случва. И така, как мога да проверя подобно нещо? Това всъщност е един много любопитен процес и наистина току-що се случи едно от следните две неща. Когато звука прекъсна, първото вероятно нещо е, че ти си помисли, че това не е нормално и се замисли дали е възможно сега да сънуваш. И след това направи проверка на действителността, за да отхвърлиш или да потвърдиш съмнението си. Ако твоята реакция на нещо странно е като гореописаната, значи знанията ти вече работят за теб. Ти прилагаш наученото по навик. Другата възможна реакция е, че си помислил, че просто нещо не е наред с телефона или лаптопа ти, или с качеството на записа. Вероятно след това си проверил дали звука е включен. Може би си започнал да превърташ напред. Може би дори си рефрешнал страницата. При всички случаи, ако не си се запитал дали това е възможно да е сън, понеже не е нещо обичайно, имаш още да учиш и да упражняваш наученото. Докато да проверяваш, ти стане навик. Да се провалиш на този тест при положение, че се занимаваш с осъзнатото сънуване само 2 седмици, е напълно разбираемо. Това понякога се случва и на хора с много опит. Обаче това е знак, че трябва да засилиш твоята наблюдателност и да работиш по-усърдно върху това да прилагаш въпроса и теста в ежедневието си. Когато ти се случи или видиш нещо необичайно, работи върху тънкостите. Какво имам предвид под тънкости? Когато звукът на видеото прекъсна, каква беше първата ти мисъл? Как се почувства? Каква беше първата ти реакция? Това са все финни признаци за последствията от твоите разбирания. Човешкият ум лесно се разсейва, а лесно се отвлича от нещо, върху което е съсредоточен. Така че трябва да разбереш кои са твоите слабости и да ги превърнеш в твои силни страни. Ще ти се случват и по-фини неща от това да се разсеяш, защото звукът на това, което слушаш, изведнъж е прекъснал. Това е природата на тънкостите. Има неща в сънищата си, които ще са съвсем различни от тези в будния ти живот. Обаче ще има и такива, които ще са съвсем леко различни, почти неразличими от тези в будния ти живот. Не си настроен да забелязваш малките промени в околната среда в будния си живот. Няма да си настроен да го правиш и когато сънуваш. Основните принципи на осъзнатото сънуване са простички. Сложността е в това да разбереш как работи собственият ти ум. Ти си единствения, който може да разгадае това. Една стара китайска поговорка гласи: учителят може да ти покаже вратата, но ти си този, който сам трябва да мине през нея. Вече получи нужните инструменти, сега остана да ги нагодиш към личната си психология. Според теб, коя е най-голямата загадка? Най-голямото препятствие? Най-големият проблем с осъзнатото сънуване? В една дума. Това е последният тест за това видео. При записа на пауза сега и си запиши някъде какво мислиш. После продължи да слушаш. Отговорът е, че най-големият проблем за осъзнатото сънуване, най-големият въпрос, най-голямата загадка е твоят аз. Азът ти е загадката, която трябва да разгадаеш. Това, което изследваш, не е нищо друго, освен твоята лична природа. Изследваш Вселената вътре в теб. Сънето на осъзнати сънища задълбочава в природата на твоето себеразвиване. Това цели да разбереш и да приемеш това, което си. Това, което си, когато се променяш, израстваш и се развиваш. Цели да опознаеш слабите и силните си страни. Цели да опознаеш недостатъците и предимствата си. Съществуват ли изобщо недостатъци и предимства? Цели да разбереш желанията си. Тези от тях, които приемаш и другите, които потискаш. Единственият начин да разбереш себе си е да погледнеш на себе си честно. А сънищата ти са брутално честни. Те са вратата към твоето подсъзнание. В тях се разкрива истината за това, което си.
твоите кошмари, в твоите странни сънища, твоите красиви сънища, твоите обикновени сънища и тези другите, които на никого или почти никого не би разказал. Ако искаш да извлечеш максимум от природата на ясните сънища, на осъзнатите сънища, ако искаш наистина да разшириш разбирането за себе си, трябва да си честен до болка. Това означава да приемеш, когато си дребнав, арогантен, заядлив, ревнив или когато изживяваш някаква друга отрицателна емоция. Означава да разбереш слабостите си. Свали се от пиедестал и бъди смирен и честен. Твоята психология е като мрежа, която е изградена от всичко, което до сега си преживял. Доброто, лошото, красивото, грозното. Всичко, през което си преминал, те прави това, което си. Което сега е резултат от цял живот разнообразни преживявания. В този странен и причудлив свят. Да, това, което следва да направиш, е едно ново домашно. Започни да гледаш честно на себе си. Изследвай твоята система от вярвания и твоите предположения за нещата. Особено тези неща, в които вярваш много силно. Защото обикновено там ни заслепява нашата изградена система от вярвания. Човешкият ум е склонен да използва стереотипи. И използваме ги като бърз отговор на нещо обичайно случващо се. Без да отделим време да разгледаме по-обстойно дали сме прави в преценката си. Ако не анализираш редовно твоите стереотипи и вярвания, е много вероятно да живееш в заблуда. Нека ти стане навик от време на време да преоценяваш вярванията си за действителността. За всичко, от най-простичките неща, като например любимата ти закуска, до дълбоките философски вярвания за действителността, за природата на Вселената и защо сме тук, и защо изобщо съществуваме. Разсъждавай над моделите, които твоят мозък използва, как си започнал да мислиш по този начин. Когато правиш това, опитай да погледнеш на себе си отстрани като страничен наблюдател. Погледни на себе си като най-обикновено, живо дишащо създание, което просто съществува в тази вселена. Погледни на себе си безпристрастно. И защо да правиш това? Защото по същество неосъзнатите сънища са мислене на автопилот. И всъщност това е причината сънищата да са толкова честни. Сънищата проявяват твоите най-основни програми. А ако никога не анализираш основните си програми, когато си буден, няма да го направиш и на сън. Тоест ще продължаваш да съществуваш неосъзнато. Да бъдеш осъзнат на сън означава да анализираш стереотипите си. Тези основни програми, които най-често се проявяват на сън. Надявам се всичко, което научаваш тук и правиш сега да ти помогне да разбереш себе си. И това, което изживяваш, една идея по-добре. Това е всичко за днес. До скоро!